От малка знам каква е моята мечта и тя е да се занимавам с фризьорство. Избрах тази професия, понеже обичам да творя красота. Когато разбрах за тази специалност в професионалната гимназия по облекло, бях убедена, че това е моето училище. Фризьорството е много повече от стандартна професия, то е изкуство и занаят. Нашето училище ми помогна с солидна подготовка и много практики и обучения, за да мога да намеря мечтаната работа.